I'm from Ruben. I am Ruben and it's my first beer. It's your third beer. It's my third beer and my second Baileys. Notice this. Тодор като не ми дигне телефона, или понеже той човек не си използва телефона по принцип, трябва му ей това. Здравейч, приятели! Познайте къде сте? Маля, това как да кажа. Знам. Така, да, ще зададат 3 въпроса. И ако не познаете, как ви Вики ще ви каже. Номер 1. Топла страна. Номер 2. Много пият сангрия. Номер 3. В града, в столицата сме на тази държава. В града, в столицата на тази държава? Да. И ще ви кажем отговора. Първо цъкнете камбанката, харесате, сега ще ви кажем. След 3, 2, 1... Мадрид! Като Анди Студио. Защо да се намираме в Мадрид, бе? Бързо я кажи. Тук сме на BIP. Не, в смисъл... Никой няма да разбере. На проект сме от Еразъм, свързан с университета и ще правим тургайд заедно с още други 2 от университета. Един от Испания, един от Франция. Но кажи, we've been selected. Да, ние сме специално избрани, защото сме специални и сме най-добрите просто. Само 10 човека от цялата специалност сме тук. И най-много от всичко сме и скромни. Да. Тук що пристигнахме преди малко, летяхме с Ryanair, беше добре полет между. Да, by the way. Час 55. Кацането беше много добре. Никой не пляскаше. За първ път съм на полет, дето никой не пляска и се много радвам, защото си спестих малко кринч. Да. Беше топ. Час 55 беше полета. Взехме си Uber, между другото ви препоръчвам Супер да си ефтино. Да, 18,90 беше Uber от летището до тук. Летището е огромно, пократително, огромно. Ние сигурно сме провалили 2 км за Клемс. Докато излезем, защото ние не знаехме откъде да излезем. Малко да си раздвижим дупетата. Да. Сега ще ви направя един тур. Може би с какъв Вик ще ви направим един тур на нашото Airbnb. Влизаме от вратата. Аз ще показвам. Да, ето. Заповядайте. Благодаря, благодаря. Първата широка гледка се открива. Така. Това е нашият диван. Удобен ли е? Удобен е, смея да твърдя. Малко се притеснявам кой е лежал на него. Така. Оф! Имаме нашата масичка, много хубав свят столове. Сега ще изпробваме тях. Удобни са, с гледка към нашия телевизор, където са и нашите легла. За на чудеци имаме още един човек тук. Ще пробваме с Пресяна да ни издържлива. И леглото на нашият амиго Ирас. И нашата тераса, която е леко клаустрофобична и леко ме притеснява, защото имаш всеки момент ще пропадне. Дали малко прилича на това за пошилните на летищата? Да, ма няма никоя друга тераса така. Да. Намираме се на много централна главна улица. Имаме близо метрото. Всъщност метрото не беше ли? Абе ще го открием. Да. Най-хубавата ни придобивка или по-скоро най-хубавият Значи, искам да ви кажа, ако живеете в Белгия, if you know, you know. Ако имате пералнята просто много хубава. Не сме я пробвали, не мога да я пробвам да ви кажа мнение. Добре изглежда така. Добре. Така имаме всичко. Кафе, машини. Това капсули ли са, скъпо? Нещо е там, не знам. Добре. Тостери, кани, тук вилици, лъжици, всичко. Мое такова без захар. Последното е... Имаме и ючия. Да. Това беше много важно. Туалетничката. Не, няма да пробвам на камера. Да, ето на, какви сме гочни, така, с душ кабинка, всичко точно. И да се чистим, да не сме мизерници, си не остави Естествено, да. Иначе е много чисто бих казала. Добре, доволна съм. Примерно в Booking не бях чак такива добри ревюта. Примерно беше 7 и Cleanest беше примерно 6. Аз това, което винаги оценявам и мога тук да кажа, че е 10 от 10 е, че от всяка страна на леглото, на всички легла си има контактчета. Да, това е раз номер 1. Има има там, даже 2. Ти имаш, нали? Имам, естествено, че Има навсякъде.
Да, доволни сме, много сме доволни. Има и Wi-Fi. И сме Да. го пробвали. Плановете ни са да идем до някой супермаркетче, да си вземем нещо, да си сготвим и да си почиваме. И да си легнем в 10. Ние сме какъв Лелки. пенсия 1 и какъв пенсия 2. Легаме си в 10, пием си чая с съни. Айде, чао. Айде, thank you very much. Ще се включим след малко пак. Не, даже не е thank you well. Не, Gracias. Ще се включим след малко. Там всичко е наред. Просто to gym rats заедно. No rest days. Later. Ще любим приятелки, чуват почехли. Чакай да покажа. Браво, е така. Учиват. Един истински cultural experience, когато си в държава, е да посетиш Супермаркета и... Това е най-любимото нещо. Аз съм била в Испания преди 7 години. И сега ще ме е много по-интересно като grown up woman. Да видя какво се случва в супермаркетите. Драги приятели, това е нашата вечеря. Взехме си от Меркадона. Аз ям паеля с морски дарове. Сега ще кажа, защо не е с туризми, защото може и да е с паста. Пием кола Zero Caffeine, Zero Sugar. Какъв е Виктория? Аз ям сьонга с задушени зеленчуци и много рукола. И аз исках тази сьонга, ама беше последната и я дадах на каква е Вики. И естествено. If you know us. Това е едно. Това е достатъчно бързо. The next day. Good morning, Madrid! Taco Bell. Not good morning. Buenos días! Точно така! Günaydın. Добър ден, Мадрид! Meet our dear friend Iras. Say... Hola. Günaydın. No! Здравейте! Здравейте. Exactly. Be careful with the They have people. casino. Of course they do. Casino. Say... Последвайте! А? Последвайте! Последвайте. Пресияна. Пресияна. Exactly! Like, subscribe to Presiyana'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Yes, точно така. For Да. the Turkish viewers. Така, в момента се разхождаме по центърчето на Do you guys want Мадридчето. coffee? Yes, desperately. Dunkin' coffee is very good. I really like it. No, Dunkin. Да, Well, I'm това gonna е. eat anyways. But there was Starbucks, so... Yeah. Where? Just behind us, so I- we can always go back Yeah. Okay, okay. after it. Now, apparently, my vlog is in Bulgarian, Turkish, English and Spanish. Sí, por supuesto. Така, разхождаме се и ще ви снимам някакви интересни неща, ако има. Но до момента нищо не сме правили и ден-две в Испания. You're going for the dance like it? Imagine if you put Kuchek over the gorilla dancing. Good morning, Madrid! Както видяхте от предните клипове преди малко. С Кака и Вики бяхме, но тя... Не, айде ще се покажа. С Кака и Вики бяхме в един уникален парк, не знам колко ще може да видите по това, което снимах. И си взехме кафенца, сега прибираме и се къпим и отиваме в университета. Колкото и да не се иска. Не, ще бъде забавно, аз съм сигурна. Така съм се настроила. Така ще се настроим всички и ще си изкараме много яко, нищо, че реално ще вършим работа. Да, но... Просто ние вече сме един истински локал. Вчера сме изкупили зехтин. Да, да си играем пилешкото. Да. И направо ни е супер яко. Бягахме, експлорнахме и си взехме кафенца, което е супер ефтино. 1,90 в Мехелен. Къде ще видиш какво почива за 1,90? Никъде. И така, ще ви взема отново
нас целия ден и ще видим какво ще правим. Later. Вече сме в университета, който е супер хубав. Мръсня. Частен е, по-сюрприз. И заличката е много яка, тук си лежиме, малко се чувствам неудобно, че така сме се знали. Да. Ме да знаят къде сме в България. ¿Qué te ha dicho? Dice, sabes que no se os pierda nada. Later. И мога да сменяме. Но аз му казах, че сменям. Иначе трябва да му кажеш 10. Казах му 5 and 10. И това ще просвираме. Така, мили, драги приятели, кажете къде сме. В момента не знам къде се намираме, но място е много яко. Аз би ви показал туалетната. Ами, ще ви правите такова, значи в момента целият екран ще се зарени с снимки от туалетните. Точно така. Много са яки, има много стикери. Ако можех да си открадна един щях, но не мога да ги отлепа. Прилича малко на затвора, май мега яко. Такова като подлезите в България, ама тия от старите комунистически подлези. И за контраст имаме една като опера. Да, което е бар. Типично като кабаре с червената светлина. И то е бар с театър. Бе, много е яко, не знам. Цял след обед се почувахме. Една Мале. фешен икона в момента. Това искам направо, искам да я снимам. Това как ще възмени се човекът, защото не съм сигурна за пола и трябва да бъдем inclusive и diverse. Точно така. Това причинява Белгия. Ако се чуете, Абе, ние сме имали цел предмет inclusion, бе. да бе, инклюзивите са че. Оф, да, Това го забравих. Ма пасна го, така че... Има леко 5 човека, не е срам да вляза, но... Не знам, дават ни безплатна сангрия, тапас и така нататък. Бе, доста забавни неща. Иначе, какво се случи в последния следобед, както видяхте, пребрахме се в университета, не направихме нищо. Имаше тур в Мадрид, ама ние вчера го направихме този тур. Минахме през Меркадо, как се кажеш това? Меркадона. Абе, като тя си направихме една сиеста. Така почивчица. Точно така. Типично по испански. Данке, грасиас. Hello to my vlog. Hola. Say hello to my vlog. Say your name, where you come from. From Spain. Montu. You're welcome. Good quote. Familiar face. Familiar face, yeah. Say your name, where you come from. I'm from Málaga. You're from Malaga? Really? Yeah. And you? I'm from I am Ruben and it's my first beer. It's your turn here. It's my third beer and my second Baileys. Hostia, que esta mañana te estaba en Baileys. I come from Madrid, Cat. Така, приятели, приключихме университет и сме тук на някакъв бар. It's like mafia capresana. Caprese mafia. No. Не знам колко добре ме виждате. Caprisan is good. Приключихме университет на някакъв бар, където Oh, тук yeah, Capuchana are so So good, good. man. Yeah. Yeah. Oh, In Belgium, pigeon. we Pigeon. drink like, I don't know, 15. Where do you saw pigeons? Pigeon. Fuck pigeon. I don't like pigeon. Искам да кажа само, че това ми е любимият Гълъби, имаше гълъби. Искам само да кажа, че това ми е любимият човек. Просто е уникален и го обичам с цялото си сърце. Наистина не е добре. Нещо не е добре. Значи той просто има... Откакто се е родил, той просто е забавен. Не, просто хем е душичка, хем е толкова забавен, но в същото време не знае, че е забавен. На този тип хора да някой път се смееш на тех, някой път с тех. Да. And you? What is your name? Sofia, Where do you come from? Madrid, Your first centro de verano. first into verano. And this is my first Coke Zero. Is it? For today? How do you say Coca-Cola? Coca-Cola. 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 Okay, can you say Dober den? Dober den. Actually, Te acabas de llamar maricón seguro. algo así. No, es algo rollo así, ¿no? Dober I den. know how to say one word in Turkish. Turkish. Siz kirgit.
Siktir git. Сектор гид. Разкопочу. Буквално искам да се снима целия ни интеракшен и да го сложа в YouTube влога, обаче не мога. Не мога. Нищо там да ме виждат. Не знам какво виждате, ама поне камерата ме и хубава, има фокусирайте сигурност. Нищо. Хубава ли съм? I don't like him either. I don't like because he fuck my apuestas. ¿Cómo se dice? Yeah, the bets. Bets. The The parlay. bet. Fuck Burak Yilmaz. Yeah, fuck Burak One, Yilmaz. only one shot to the To the fuck. goal. Yeah, to the goal. And, yeah. Zero. Fuck. Actually, I forgot to tell you something. This is the Spanish Ruben and this is the Belgian. Belgium. Yeah. Oh, you're similar. Yeah, we're brothers. We just met though. Brothers, we say the misma leche. Yesterday. Драгите ми приятели. Това съм сигурна, че в YouTube никой няма да го гледа. Какво му снимам, но да имам там контент. Гледай какъв хубав кадър. Запари ли, че газа? Топ е. Това прилича на средновековна стая за мъчения, по-скоро от такава от Star Wars, да не средновековна. Ма и това ме е интересно какво падае. Прилича ми първоначално прилича на Титаник. Ай, фокусирай да е. Един евро. Така е тук на тази светлина. Здравейте. Така. Тук да ви покажа един Вие как изглежда? Тодор като... Добре ли? Ами на най-смотаното нещо. Да, ма е светлината. И заради светлината. Тодор като не ми дигне телефона, или понеже той човек не си използва телефона по принцип, трябва му ей това. И по толкова му трябва, според мен. По толкова. Звънят ли ти? Опа! The next day. Приятели, скакави Вики, решихме малко да си отпразим портмоненцата. Да се възползваме от Black Friday. Да, и това, че сме в Мадрид и между другото, какво открихме с Вики? Нещата тук са малко по-евтини, нали там Бершка, това, са малко по-евтини, отколкото са по принцип, защото според Вики теорията е, че са испански. Те са испански със сигурност и днес попитах испанците от моята група, Пабло и Елса, моите любимци, и те ми потвърдиха. Да, заради това решихме да спестим пари. Разбирате ли? В смисъл girl math. А след като се... Ама ако си купиш нещо, което така или иначе си щял да си купиш, но просто си го купиш по-скоро, защото е на намаление, наистина спестяваш пари. Ами да. Просто си на плюс. Да. Защото ако си го купиш просто след една година, ама на по-високата цена. Да. И така просто we're having the best times in our life, защото утре се връщаме в Белгия. Да, това трябваше да го кажа. А магнитчето нали искаш? Да, добре. Спирам влога, че трябва да купя магнитчета. Чао. Yes, but why did you start recording after asking that question? You can see. You trying to set me up?
No, I didn't. No, the question is not recorded. 2 minutes of completely nonsense. Приятели! Изхарчила съм 200 евра! През близо, примерно, с храната толкова. Така. Започваме с тази мега сладка буска от Зара, като... Чакайте сега. Като тук отстрани се връзва. Много е сладка, обичам я. Взимала съм си този панталон. Чакайте, ще ме обратно. Чакайте, ако искате да ви казвам размерите, буската е S, панталона е XS, да се ориентирате. То не знам колко се вижда. Ако виждате нещо така, готин сивичък панталон. Така, само сив панталон. Няма черен, ни бежов, ни всекъв. Така, продължаваме с бершка. Бершка си взех най-обикновена буска. Всеки човек трябва да има най-обикновена буска. Така, продължаваме с бершка. Имам тези дънки. Балон. Те са ми любимите. Са любимия... Любимия модел дънки. Да, най-добра ми след според мен. След това... Не мисля, че нещо, което си взех реално. Е този супер сладък пуловер. Той беше намален. Той е такъв оверсайз. Да, не знам да си казах точно оверсайз. И от Sephora си взех... Това е и за мама, и за мене. Това е такъв сет с спирала Day Real. Това е любимата ми спирала и е пълноразмерен. 24 hour brow setter на Benefit. Беше 25 евро. Взела съм още една Day Real мини. Тази е с магнит. Тази е без магнит. И това на Clinique Almost Lipstick Black Honey. Да. И 3 магнита. Това е за Алекс. Това е за нашите. Това е за нашите. Това беше от мен, приятели. Тази вечер няма да правим нищо. Друг си ход на парти. Ние сме дрейнати, така че да. Days later. Добре. Този път не съм забравила да завърша този влог, да му направя аутро и заради това съм седнала тук, както може би познавате или не познавате обстановката. В Мехелен съм си, върнахме се петък вечерта, днес е неделя. Това неделя ще видите и ще гледате и това видео. Малко рефлекшън, какво ни се случи в Мадрид. Не, че нещо се е случило, просто цялото ни преживяване беше уникално, беше изключително емоционално заредено с положителни емоции. Запознахме се с много нови хора, с някои от тях вече се познавахме, тъй като тези два университета ни гостуваха на нас миналия семестър. Като проекта, overall, да ви кажа, че моята група спечели. Може би тук ще ви изобразя гайда и на предното видео също виждате как танцуваме. Това всъщност е една церемонията по награждаването ни. Като ни казаха, че печелим, спечелихме 20 евро от Amazon да си поръчаме нещо, сега както е Black Friday, обаче аз не знам какво си поръчам. Беше страхотно, много сме доволни, много ни хареса и Мадрид и като цяло всичко много ни хареса, беше много добре организирано, проектът много ни хареса, много се забавлявахме, не се напрегнахме, енджойнахме всеки един момент. И така мисля да завърша този влог с малко с положителни емоции и да ви апелирам да ме последвате, да се абонирате за канала ми, за канала ни, Тошка в Холандия,
И така, благодаря ви, че гледахте и че останахте до края на това видео и чао, чао!